Добре дошли на всички колеги, гости, приятели на науката на Русенския университет на 61-та международна годишна конференция. Темата на конференцията е нови индустрии, дигитална икономика и общество, проекции на бъдещето. Форматът се провежда за пети път поради големият интерес на тази колаборативна форма на представянето на технологиите, адаптирането на техните приложения, търсенето на положителните, отрицателните ефекти или неутралните въздействия върху човека и обществото като цяло. Имаме гости от много страни. Конференцията е хибридна, което означава, че пред екраните стоят в 12 държави за сега представители на участниците. Тук в залата виждаме също много млади хора, които проявиха интерес като бъдещи възпитаници, евентуално на Русенския университет или на партньори на Русенския университет, да чуят интересните докладчици. Смятам, че удоволствието ни предстои. Но да не злоупотребявам с търпението, бих искала да дам думата за официалното откриване на конференцията, ако може да сменим слайда, на академик Христо Белоев, ректор на Русенския университет, председател на научната конференция на Русенския университет и Съюза на учените Русе и академик към Българска академия на науките. Заповядайте, академик Белоев. Уважаеми колеги, гости, участници в конференцията, както и професор Антонова спомена, тя е в хибриден вариант. Преди малко виждахме цифрата 19 в момента, бяха 20, са онлайн, други тук в залата. Ежегодно провеждаме в това време на годината нашата научна конференция и тази година е нейното 61-во издание. Пленарната сесия днес и 23 секции в различни области и научни направления, които в Русенския университет има достатъчно много на брой. Тази година имаме 357 доклади, което е малко повече от предходната и така трябва всяка година да имаме някакъв ръст. Искам да поздравя всички наши гости, партньори от страната, от чужбина, както и колегите от Русенския университет. Имаме участници в конференцията от Австрия, Германия, Северна Македония, Испания, Казахстан, Китай, Полша, Румъния и Франция. Което показва, че нашата конференция има определени традиции, а целите, които ние сме се поставили, няма да изброявам тук тематиката, вие много добре знаете направленията, които имаме. Целите са ние по това време да се събираме, да идват наши партньори от страната от чужбина. Наред с участието в научните секции, изнасянето на доклади, да може да се проведат определени срещи, договорки, обсъждане на нови идеи за бъдещи проекти, бъдещи инициативи, които ние трябва да правим. Вие сте запознати с програмата, резюметата са отпечатани, няма да се спирам на това. А също така се знае предварително, че във всяка една от секциите до два доклада могат да бъдат номинирани, които след това ще бъдат публикувани в специално издание сборник на английски език, разбира се, без пейпер. И това, което сме си поставили като амбициозна задача, е конференцията изцяло да влезе в Скопус. И по това започваме да работим. Но и сега, най-добрите доклади, разбира се, които на английски бъдат изнасяни, ние търсим възможности в наши партньори, които са с писания, индексирани в тези бази данни,
ние да може да публикуваме тези доклади. Немалка част от докладите постъпват именно там. Тази амбициозна задача идва от няколко факта. Примерно, първият е този, че за втора година Русенския университет получава най-високата възможна оценка за изпълнение на политиките, които на нас са ни поставени от Министерството на образованието и науката. И те са във всички сфери на дейността, не само в научната. Ние преизпълняваме всички показатели. Единствено университет, който има тази висока оценка и миналата, и тази година. И преди два дни една също много добра новина, която няма как да не споделим. Тя точно съвпада и с това, че научна конференция правиме. Русенския университет вече е сред изследователските университети, които дава огромни възможности. Ние преди две години успяхме да влезем в националната пътна карта за научна инфраструктура. Там са само 2-3 университета, което на нас не дава възможност да кандидатстваме за европейско финансиране и средства, които постъпват по плана за развитие устойчивост. И сега като изследователски ние също ще имаме възможност поне 14 милиона средства за наука, които иначе нямаше как да ги имаме по никакъв друг начин. И Русенския университет се нарежда сред такива университети. Имам предвид медицинските, химико-технологичния и големите, три големи български университета, по-големия брой преподаватели, които те имат, дава възможност за повече публикации, повече цитиране и ние трудно може да стигаме този брой точки, който ни е необходим, но ние показахме, че с един малък състав от около 300 души преподаватели успяваме да стигнем това, което другите правят с 2-3 пъти повече преподаватели и медицинския, химико-технологичния университет, които традиционно публикуват от много отдавна в световните бази данни. Тази амбициозна задача, която се поставихме преди няколко години, съвпада и с това, което предстои в близките месеци да откриеме новия научно-изследователски комплекс. Преди няколко години лабораториите, които имахме или научните колективи по катедри, факултети, направихме 7 интердисциплинарни големи лаборатории, колективи, които именно ще бъдат базирани там и това ще даде още един много голям тласък на науката, която се развива в Русенския университет. И към партньорите искам специално да се обърна, към нашите колеги от другите университети, от страната, от чужбина. Ние заедно вървим по този път, заедно изпълняваме големи научни задачи и научни проекти и трябва така да правим и занапред, с още по-високи темпове да успяваме да правим това. Откривам конференцията, пожелавам на добър час, много контакти, много срещи, много радостни емоции, наред с задълженията, които трябва да изпълним. На добър час! Благодарим на академик Белов за хубавите думи и за огромната подкрепа, без която ние нямаше да можем да съобщаваме тези хубави новини, които съобщихме днес, защото всъщност това не е новина, това е събитие и можем да го наречем дори празник на науката. Истинския празник на науката в Русенския университет с съобщаването на подобни хубави новини. Хората стават все повече и повече свързани с устройствата, а тези устройства стават все по-свързани с нашите тела. Устройствата не просто се носят по тялото, вече дори се имплантират, което служи за комуникация, за следение на местоположение, наблюдение на поведението и здравното състояние. Пейсмейкърите и коклеандрите импланти са само началото, като непрекъснато се появяват нови и нови медицински устройства. Тези устройства могат да усещат параметрите на заболяванията. Те дават възможност на хората да предприемат действия, да изпращат данни към центрове за наблюдение и дори автоматично да отделят лекарства в организма. Кои са положителните въздействия на подобни имплантируеми технологии? Намалява броя на безследно изчезналите деца. Положителни резултати за здравето на човека. По-голяма самодостатъчност. По-добро вземане на решение. Разпознаване на образи и на личност на лични данни. Анонимна мрежа, която ще се
уелпва на останалите. Отрицателните въздействия обаче твърдят, че са свързани с загуба на личната неприкосновеност и потенциал за постоянно следене, намалена сигурност на данните, бягство от действителността и пристрастяване, повишено разсейване, т.е. разстройства с дефицит на вниманието. Има и неизвестни, които към момента не можем да причислим нито към положителните, нито към отрицателните въздействия на имплантируемите технологии. Това може да бъде по-дълъг живот, вероятно. Промяна в естеството на човешките взаимоотношения, промени в взаимодействията и взаимоотношенията, идентификация в реално време или културна промяна от типа на вечна памет, например. Това, което искам да представя сега пред вас, е изключително интересното присъствие при нас, за което му благодарим, на доцент Делян Фердинандов, неврохирург от Университетска болница Свети Иван Рилски София и доцент към катедрата по неврохирургия на Медицинския университет София, с повече от 15 години лекарски и преподавателски опит. Над 50 научни труда, над 200 участия в научни конференции, повече от 10 научни проекта. С магистърска степен по обществено здраве и здравен менеджмент, докторска степен в областта на гръбначната хирургия, както и европейска диплома по неврохирургия. Сам себе си той нарича практик. Интересът, който предизвиква неговото участие, е свързано с темата, която ще ни представи, а именно това е техническият напредък и тенденциите в неврохирургията за по-добро качество на живот. Давам думата на доктор Фердинандов. Добър ден, уважаеми академик Белоев, уважаема професор Антонова. Много благодаря за предоставената възможност да се представя пред вас реално и да, благодаря, да открия и научната програма. След това представяне подробно от моя страна, мисля да спестя и тази част. За мен е чест и поради още една причина. Това е моят роден град, в който не съм се връщал повече от 30 години. Така че една носталгична нотка в цялата тази история има за мен лично. Дълго време мислех всъщност какво реално да съдържа тази презентация. Моята свързаност с Медицинския университет, надявам се, бъдеш партньор не само на конференция и на реални проекти, е основното нещо. Университетска болница Иван Рилски, където е и най-голямата неврохирургия в България, към момента около 2800 оперативни интервенции годишно. И един медицински център Вертебра, в който е изнесено всичко неоперативно за укрепване на гръбнака. Тук вече говорим и за някои неща, като роботизирана физиотерапия. Така че всяка една област на медицината, дори и някои, които са по-периферни, а реално не трябва да бъде така, вървят доста бурно напред. Относно съдържанието, бих искал просто да дам примери от така моята специалност и дори това са снимки от моята дисертация преди доста години докторска назад. Това е един пациент с посочена дискова херния на гръбнака. Нищо особено, поне за нас, абсолютна класика. Това е прешлен диск и това е фрагмента, който се вижда. Посочени са с белите стрелки, затворени са каналите, през които минават нервите, които дава и симптомите, оплакванията от болка, слабост, нарушена чувствителност и така нататък. Давам този пример, защото той е един много добър пример за историята на конкретна тази част на хирургията, която започва 40-те години на миналия век с една много ключова публикация през 57-ма година на известен в интерес на истината ортопед, а не неврохирург, който се казва Клоуърд в Штатите, който измисля една технология с достъп през гръбнака отпред да бъде отстранен с помощта на борер част от прешленото тяло,
да бъде отстранена дисковата херния, след което да се вземе парче кост обикновено от таза, което е втора оперативна интервенция, да се имплантира на гръбнака, след като компресията е отстранена и с това да приключи операцията. На картинка крайният резултат изглежда много добър. Вече ние не виждаме някаква форма на притискане. Но ето това нещо, което се случва, е един блок, огромен от прешлени, който е бетон. Проблемът е, че стресира съседните нива. Някои от проблемите на тази хирургия са, че ние вземаме едно парче кост от собственото тяло, което означава втора операция, което означава допълнително време, допълнително болка, допълнително кръвозагуба. Това парче кост също е с нарушено качество. Много често то се като пънче, като тапичка, то също се чупи. И вместо да изпишем вежди, избождаме очите. Не винаги резултатите са добри. Малка революция дошла през 90-те години, идва с така наречените кейджове. Тоест вече почваме да използваме реално в практиката от различни материали, кобалт хромови сплави, титаниеви сплави, полиетер, етер, кетон и различни други полимери, импланти, които за да заместят този процес. Тоест ние спестяваме един час допълнително време, ние спестяваме една болка, една кръвозагуба и поставяме ето това нещо тук. Играе същата роля. Проблемът тук обаче е, че понякога, и от тук идва обратния проблем, че понякога пък този имплант, който ние сме поставили, се оказа, че пък е по-здрав от костта. Въпреки че на теория, в повечето случаи, особено полиетеретеркетонът, съответства като параметри на нормална, стандартна човешка кост, от гледна точка на материалознанието. И втория проблем, който отбелязах, че една добре направена операция, обаче след време почва да претоварва тази фузия, това срастване с съседните нива. Това е първата операция, тук обаче една година по-късно изведнъж се оказва, че имаме от свърх натоварването на съседното ниво, нова херния. От тук идва съвсем логичното нещо, което е дошло в интерес на истината отдавна, някъде около 70-те години, но първата реална публикация е 98-ма, когато се опитваме по аналогия на тазобедрени стави и други стави, ние да заместим този диск. Интересно е, че в миналото са правени опити дори с трансплантация на цял комплекс от две прешлени тела, един диск по средата от починали хора в гръбнак. Това се е случило в Китай. С известен успех до момента, в който все пак биологична тъкан не бъде отхвърлена. Това е първоначалното нещо, което се случва. Една дискова протеза, ball and socket тип, при която тя се позиционира, фиксира се с винтове и идеята тук е да наподоби естественото движение на прешлените, но при един много деформиран гръбнак е интересно в първата публикация. Тоест тук въпросът е въобще има ли смисъл да съхраняваме движение на това нещо. 98 година е първата публикация. Първият диск, който излиза на пазара 2006 е този. И този слайд идва да покаже, че 2012 година имаме една плеяда от такива, с повече от 10 000 пациента приключили клинични проучвания. Което означава, че ние след тази експлозия, вече за нас това е рутинна техника, при която ние се опитваме да запазим биологичната и дори да възстановим биологичната функция на една нормална подвижност на гръбнака. Оттам насетне почват да идват и проблеми, които ще споделя малко по-късно, но ето това е картинката. Пациент с дискова херния, не показвам резонанса, но се вижда достатъчно ясно на картинката, че има някаква подвижност, която ние бихме искали да съхраним. Не е само заради дискомфорта, не е само заради чувството за ограничено движение. Това идва и заради негативните страни, отдалечени във времето. Тоест, тук има един поглед в бъдещето. Това е една от най-масовите дискови протези, която се вижда, че напълно наподобява движението. От тук е вложено и доста повече анализ в интерес на истината за нормалната биологична подвижност на едно ниво и се оказва, че
ние нямаме само флексия и екстензия, нямаме само ротация, но ние имаме и транслация. Т.е. когато става това движение, обикновено имаме изместване на прешлена един спрямо друг. Връщам един слайд нагоре, назад и тук се появява една интересна протеза. Ето тази, която се нарича М6, която дава 6 равнини на движение, дори така трудно за представяне. Това е една стандартна процедура, която дълги години беше революция в гръбначната хирургия. Когато имаме някаква фрактура, тумор или нещо, което не е наред, случая една сколиоза, революцията е тази, защото това от биомеханична гледна точка е най-максимално достъпното, най-здравото, извинявайте, укрепване на гръбнака. Нарича се трансперикуларна стабилизация. Винтовете минават през крачетата на прешлена, за да го фиксират много здраво и да не мърда. Казвам, че е революция, защото коренно е променила спиналната хирургия и е било в повече от 20-30 години стандарт. Разбира се, усъвършенстван. Едно от съвършенстваните неща, че вече се слагат, например, перкутан. Тоест, не правим един голям разрез, 5,5 или 2. Ние правим малки разрези, дупки по кожата около 1 см и с помощта на водачи ги въвеждаме в тялото, което ускорява, логично намалява кръвозагубата, подобрява възстановяването, намалява частотата на инфекцията. Това е пациент, който обаче не е най-идеалният случай за да бъде фиксиран напълно, защото се вижда, че гръбнака още подвижен, а ние това искаме да го съхраним. Това са приплъзване между два прешлена, нарича се спондиолистеза. И тук вече започва да се въвеждат такива стабилизации, при които, например, пръчката между винтовете е динамична, т.е. е семиригидна, позволява някаква подвижност. Тази картинка всъщност вече обясних начина, по който перкутано се въвеждат винтовете. На момент изглежда страшно, но идеята е, че ние се опитваме да бъдем все по-минимално инвазивни и започват да се развиват и други технологии, като спиналната ендоскопия. Аналогично на ендоскопските техники, използвани в коремна хирургия, урология и така нататък, при което вече разреза около 15 години назад, когато малко повече в интерес на истината, когато започнах, разрезите бяха около 10 см за една стандартна херния. До преди 3-4 години бяха около 4-5 см. В момента на нас ни е нужно около сантиметър, сантиметър и половина, колкото да въведем един ендоскоп с диаметър 10 мм външен и работен канал около 6. И това е отвора всъщност, който ние използваме естествен отвор, съвсем минимално разширен. Тази интервенция вече не се извършва под обща анестезия, а се извършва под местна. Спестява ни малко медикаменти, време, болка, анестезиолог, които са дефицитни в момента. И най-важното нещо, последствията от оперативната травма са съществено по-малки. Това е стандартен достъп. Бялото се вижда нанесените поражения. Само, че се извинявам. Да, ето тук, в синьо, не знам доколко добре се вижда, е пътя на ендоскопа, но няма почти никакъв отток вече. Спиналната ендоскопия и ни дава и реални данни. Вижда се и клинични изход от метаанализ, при което маркерите тук ни показват значително по-добър изход от тази интервенция. Така че ние се придържаме в тази посока. Вървят нататък нещата. Разбира се, най-вероятно ще стигнат и до някакъв лимит в цялата история. По-минимално инвазивни ставаме в деструктивните си изпълнения. Деструктивни казвам, защото при нас в неврохирургията ние работим с кабели, жици, образно казвам. Тези жици за нас трябва да работят в една или в друга посока, или по-добре, или по-зле. И почваме да вкарваме в началото така наречените деструктивни процедури, при които се опитваме да повлияем, разрушавайки някаква определена зона на мозъка, за да подобрим нарушена функция. Тоест, ние отнемаме нещо, за да изкараме по-добър изход по отношение на качество на живот, но все пак отнемаме. И въпреки това, това става по-минимално инвазивно. Това е гръбначен мозък на пациент, който е с онкологично заболяване и много тежка болка от това, която не се повлиява от никакви лекарства. Имаме възможност под контрол в
скенер директно, да въведем дълга тънка игла, достигайки до гръмначния мозък по хода на иглата с помощта на радиочастотен импулс, ток, да нагреем върха на иглата до определена температура за определени секунди и да нанесем ето тази щета, която е около 1,5 мм на милиметър на така наречения спинокортикален, спиноталамичен път, провеждаш болката. Този пациент ще има ниска очаквана продължителност на живот заради онкологичното заболяване, но изживяно без болка и без страничните ефекти от употребата на наркотични медикаменти. Следващата фаза вече почваме да се играем с ток. Това е нещо, което се нарича дълбока мозъчна стимулация. Аналогията е същата като при пейсмейкерите за сърцето. Въвеждаме електроди, вече обаче да добавим нещо. Тоест имаме адитивен ефект. В случая е стандартна към днешно време процедура, която се използва за лечение на болест на Паркинсон и някои други заболявания на двигателната система, при което ние значително подобряваме качеството на живот без пациента да има необходимост да пие лекарства. До степен, че към днешна дата тази процедура, въпреки голямата си цена, има по-добри резултати. Ставаме все по-минимално инвазивни към една епидемия, която се нарича остеопороза. Колкото повече застаряваме, толкова по-голяма е тази вероятност, но най-простото нещо, което ние правим към днешна дата и е стандартна процедура, е въвеждаме една игла, по хода на която въвеждаме костен цимент, полиметилната кривата. Се опитам да съкратя това нещо, защото предполагам, че времето е дефицитно. Вече идва инженерната мисъл, в която тази техника относително просто почва да се усъвършенства. Започват да се измислят все повече и повече нови продукти, при което се въвеждат се възстановява в конкретния случай височината на прешвата. Нещо, което ние използваме, е устройство, което наподобява на крик. Въвежда се в прешнаното тяло и при самото разпъване ние повдигаме височината. Тук анестезиолозите се метапят с пациентите, които обикновено са с банална анестезия, че ги правим по-високо на структурите за билите. Така че това е напредъка на технологията в тази област. Нещо, което е революция, може би не само в медицината, но и в науката като цяло, е магнитния резонанс. Първата Нобелова, т.е. основното откритие за приложимостта на резонанс в медицината идва 73-та година, за което тези автори 2003-та година, 30 години по-късно, печелят Нобелова награда. Искам да ви покажа, това е първият образ добит при човек. Това е, не знам дали се вижда отгоре, 82-та година, това е 2015 година, 2015 година мощността на стандартен резонанс 1,5 тесла. Миналата година излезе съобщение за 11 тесла резонанс. Вече не само мощността става по-голяма, а е реално информацията, която ние добиваме от тази машина. Започва да се прилагат все повече и все по-лесно и са все по-достъпни така наречените cortical mapping. Задаваме конкретна задача, пациента да говори и виждаме къде е зоната на говора. Виждаме биохимичния състав на един тумор. По биохимичния състав на един тумор ние вече можем да направим диференциална диагноза. Метастаза ли, разсейка от някъде другаде или първично заболяване на мозъка, например. Започваме да виждаме все по-добре съдовете. На всичко отгоре това е картина, при която не се използва контрастно вещество. Може да бъде използвано при бремени, при деца и така нататък. Виждаме все повече по-добре пътищата. Това се нарича трактография. Тоест виждаме от кората надолу към гръбначния мозък как се движи един определен път. Целият този образ можем да го интегрираме в така наречената невронавигация. Невронавигацията си я представете като GPS система, при което картата е резонанса, главата е планетата Земя. Отгоре в най-общия случай имаме стереокамери, които в реално време виждат къде е върха на един инструмент.
Това ни улеснява да правим все по-малки достъпи, все по-дълги, например, достъпи през носа. В същия момент да бъдем все по-радикални, все по-точни и да виждаме кое, къде, как се намира по време на една интервенция. Нещо, което също е една малка революция, се нарича неврофизиология и интраоперативно мониториране. Това е истински мозък. При пациент, който нормално изглежда отвън добре, нормално, но пациентът има епилепсия. И ние трябва да отстраним болната част на мозъка. Въпросът е, че ние не знаем къде какво се намира и каква функция кодира. Защото картинката, това, което ние сме учили от учебниците по анатомия, че ако тук е зоната на говора, много често се оказва, че примерно 15% от жените имат двустранно представителство на зоната на говора, двойно по-голямо от мъжете. Така че ние, за да не ви... Така че ние използваме някои хитринки по време на една интервенция, за да разберем къде е проблема. Тук идват вече познания по буквално електрически системи, нарича се face reversal. Това е централната бразда. От едната страна имаме плюс, от другата страна имаме минус и трябва да видим къде е плюса мина, дипола от плюс в минус. Защото много често се оказва, в интерес на истината, около 50% от случаите, че предварително познатите ни зони, които кодират определена функция, всъщност не са там, където трябва да бъдат. Много често, особено в функционално важни зони, ние използваме така нареченото будна краниотомия и мониториране. Използваме електричество, за да стимулираме определена зона и виждаме реакцията. Това означава, че това е зоната на ръката, не пипай. И още по-важно, и още по-трудно, когато сме близо до зоната на говора. Тогава вече говора е функционално важна част за социума и нас като същества и не трябва да бъде повреден. Много често, особено при един тумор, както в този случай, всъщност предишния, ние не знаем къде са границите между злокачествено и злокачествено. И апликацията от молекулярната биология е ние да изобразим с помощта на вещество, което се метаболизира само от туморните клетки, това хубаво, красиво, розово, и да отстрани злокачествения тумор. Тоест, това ни позволява да сме комбинацията от тези техники, тази облачност, ако мога така да я нарека, ни позволява да сме едновременно по-радикални към патологията и по-щадящи. Все по-добри образни изследвания, голям напредък на ендоваскуларната хирургия. Ако ние оперирахме по 120 аневризми годишно, в момента се свава 120 стента годишно. И те са все по-модерни и по-модерни. В същия момент, пък по време на операция, ако пък ние стигнем до комплексни аневризми, защото най-сложните ендоваскуларните хирурзи не ги оперира, пак ние ги отваряме, има някои трикове, като например флуоресцин. В конкретен случай, една аневризма, балонче на съда, която може да се спука, поставяме щипка и виждаме дали балончето се изпълва все още, дали сме го защипали както трябва. Картинката е неописуемо красива да го видите на живо наистина. И много хубаво. Връщам малко лентата назад, така прелистих някои неща при мен. Това е реално интраоперативен скенер. Вече не пациента е при скенер, скенер е при пациента. Комбинация с навигация, това е суматохата около цялата тази история. Операционната зала, навигационна система, зяпячите отзад, винаги е готино, когато има нещо ново. Анестезиолог, който винаги е от другата страна. Тук вече ние неврохирурзите казваме, че кръвно-мозъчната бариера ни дели с него. В случая едно церамо интраоперативно ни дели от анестезиолога. И ние готините пичува от другата страна. С уважение към анестезиологичния екип, без тях не можем, нали? Просто няма как да не вметнем една шега. Винаги, когато има ред, по-холандски в случая, много забавно беше как се подреждат обувките наистина, има и удоволствие от операцията да си събуваш обувките. За съжаление не мога да го пусна и да пееш в операционната, докато правиш това, което обичаш и харесваш. 2016 година е първият робот, който е влязъл в областта на моята специалност.
малко по-късно след така популярния Да Винчи. FDA го е одобрил на тази дата, където идва и прес-релиза. И още едно нещо интересно, което вече е и микроскоп. Вече ние не гледаме през стандартен оптичен уред. Ние използваме предимствата и това е микроскоп от преди два дена операция моя милост. И това е картинката по време на интервенцията. На един 3D микроскоп с очила за виртуална реалност. По друг начин вече ти усещаш тялото си. Ти гледаш настрани, но ръцете те са някъде тук и чоплят в оперативното поле. Вече връзката не е между мозъка и ръцете ти, вече връзката е между мозъка, машината и ръцете ти. И става, усещането е много по-различно. Не знам дали сте имали възможност да сложите един обикновен VR шлем, но си представете, че се играете с жив човек, което вече не е игра. Това е. Нали разбирате? Така почва да прилича една операционна зала. Все по-пълна, все по-ангажирана, все по-малко място за хирурга, все по-малко място за сестрата, за анестезиолога и така нататък. Малко почваме да се губим като личности и се опитваме в рамките на шегата тук да съхраним нашето самочувствие, защото това е единствен инструмент, който държи хирурга. В резюме на края, какви са предимствата на цялото това нещо? Професор Антонова така ги резюмира, но все по-голяма радикалност, все по-малка травма, по-малка кръвозагуба, по-кратко време, по-щадяща анестезия, което означава, че оперираме по-бързо и по-възрастни и по-увредени пациенти, разширяваме индикациите, кратък болничен престой и така нататък, но има и недостатъци, които искам да акцентирам. Едното нещо е деквалификацията. Както казва моят началник в момента, специализантите влизат, за да се научат да държат ендоскоп, но не знаят как да направят кожен разрез. Това е проблем, който ще затъваме в него в бъдеще, което означава пък и повишени изисквания към оператора, защото един оператор не означава, че трябва само да се познава анатомичните и физиологичните познания да ги има, но трябва да има и доста технически вече. Буквално елементарни, ежедневни, технически да е част от това. Тук има едно срастване между човека и машината по един малко по-различен начин. Кривата на научаване става все по-дълга. Лесно е, докато някой ти държи ръката и ти обяснява, но когато те пуснат сам, почва да става ето тази каша, докато изплуваш. В този контекст искам да представя един проект, който е non-profit web, с който обаче ние искаме да възстановим това познание, като използваме реалистични модели, напълно реалистични, не знам доколко се вижда. Това не знам дали има. Да. Напълно реалистични модели на починали и живи пациенти, които ние можем да ги възпроизвеждаме в виртуална реалност, произволна 3D среда по слоеве, и изключая анатомичните модели при починали, всяко едно друго изследване, диск, генер, резонанс или така нататък, освен заложен в тази база данни, може да бъде експортиран, принтиран в рамките на няколко часа и ние да имаме готов модел, представящ същата патология като при пациента и да разиграем операцията. Или да направим индивидуален имплант, например при повредена кост, чупена и така нататък за съответния пациент. И тук малко по подхода на Елон Мъск успяваме да го направим в рамките на 24 часа вече. Така че това е нашето бъдеще, може би следващите много кратки години, около 5 напред. Ставаме все по-хардуерно зависими, все по-напрегнати, все по-натоварени, слухово, визуално. Залите стават все по-осложнени, голям проблем имаме с тяхната изолация от различни сигнали, крослинкинга между сигналите, опитваме се да не се спъваме в кабели, все повече безжични системи, почваме лично аз вече да се притеснявам какво ме облъчва в тази една зала, освен рентгена, разбира се. Себестойността на интервенциите расте стремглаво. Ако един стандартен оптичен микроскоп е 100 000 евро, роботизирания е 1,5 милиона. От тук необходима и скъпа и специализирана поддръжка. Тук съм сложил ето тези два инструмента, нали знаете какво са? Най-стария начин да се направи краниотомия.
чук и длето. Така че въпросът е колко напред ние искаме да стигнем в цялата тази история. Искаме ли да караме един самолет от Втората световна война? Искаме ли да караме F-22 Raptor? На каква цена? Какви са съпътстващите разходи? И кой ще управлява самолет? Всичко това са много въпроси, които експоненциално растат. И то растат в последните буквално 10-15 години, не само в моята област. И тук идва големия въпрос, може би съвпада с целта на конференцията, какви са нашите цели, какъв е изхода от лечението, което е фокуса върху индивида. Тоест, мен ме вълнува да не ме боли след операция за дискова херния. Мен ме вълнува да живея дълго, като ми отстрани злокачествен тумор. И каква е икономическата ефективност, където идва фокуса върху обществото. И големия проблем идва тук, че интереса на индивида повечето случаи вече не съвпада с интереса на обществото. И докато ние не направим тази връзка, тези два интереса да съвпадат, според мен прогреса крие и доста рискове, в независим коя област е. Идва да напомни, че и 3D технологиите все повече и все повече навлизат. И накрая искам да добавя нещо, една социална позиция за 20 секунди просто. Този човек се казва Сергей и съпругата му Лена, украинци, както може да се сетите. Случайно се свързаха с мен, по някакъв начин аз им помогнах и подслоних. 5 деца с 2 жени и 1 мъж. Те събират помощи за Украина. Това са техните 3 деца. Голямата емоция, която може би усетих, защото това са моите 3 деца. И това са нашите деца, които играят 2 месеца по-късно за мен. Нещо, което искам да кажа, че има много неправди на този свят, но докато няма мир, няма да има просперитет. Така че според мен ние трябва да се борим за мира, да комуникираме и да гледаме в една посока, в името на нашето бъдеще. Много благодарим за тази изключителна презентация, която смятам, че може да удовлетвори интересите и на технически насочената мисъл, и на икономически насочената, и на социалната. Така че заповядайте за въпроси към доктор Фердинандов. Заповядайте. Благодаря за прекрасната презентация, която определено разтърсва до каква степен тази роботизация и дигитализация в медицинският сектор ще доведе до отпадане на още повече брой здравни работници от сектора въобще. Тяхната подмяна с подобни системи. Моето лично мнение е, че ние попадаме в една спирала на смъртта. И то особено от икономическа гледна точка. Здравните работници не отпадат. Техните обаче познания, техните практически способности тотално се изменят за много кратък период от време. Това означава, че ние от хирурзи почваме да ставаме половин инженери понякога. В един момент да компенсираме и започват да се наймат много повече обслужващи лица. Техници, инженери, IT специалисти, софтуеристи, хардуеристи и така нататък. И става до известна степен и комплексно и трудно и в колаборацията помежду ни. Тоест нашата комуникация, този интерес почва да става все по-активна, така че съм на мнение, че не отпада това нещо. Просто фокусът доста се изменя. И големия въпрос е, ние сме си харесали този роботизиран микроскоп, но калкулирайки най-накрая каква е себестойността на единица опериран пациент, си задаваш въпроса, тази инвестиция в хора, труд, комуникация, време, струва ли си? И тук идва вече обществен... За пациента е окей, за пациента, вярвайте ми, то е нещо много интересно, нещо средно между работа и игра.
когато го правиш с този микроскоп. Въпросът е за обществото от полза ли е, до каква степен. Особено за общество като нашето, което... Това е бъдещето обаче. То ще ни тегли. Благодаря, но нещо като изказване да направя, тъй като преди няколко години аз попаднах точно в една така зала с монитори и ако не бяха вашите колеги от Иван Рилски, сигурно нямаше да мога да ви поздравя днес една аневризма спукана. И въпроса, който зададе, толкова напред вървят нещата, че тая техника трябва да обслужват други хора, инженери, те няма да са медицински кадри. Съвсем всичко става различно и добре, че го има. И аз след това наблюдавах на видео какво е представлявала тая операция. Професор Сираков вече тогава беше доцент на оперира. И се очудвам до къде е достигнала техниката и технологиите и точно как и по какъв начин се извършва това нещо. Щом през крака ти могат да стигнат до мозъка и да извършат там определени манипулации, за какви финни неща и за какво става въпрос. Така че трябва да благодарим на лекарите, че се развива всичко и то в такава степен. И всичко е по-щадящо, както го казахте, по-добре за човека. Възстановяването е по-бързо, последици са по-малки. Така че да благодарим, вършвайки кристалния приз, сърдечно говоря, че бяхте част от нас. Благодаря. Да бъдем живи. Благодаря за внимание. Няма нито една сфера на нашия личен и професионален живот, която не би могла да има полза от по-добре познаване на това как функционира човешкия мозък, както на индивидуално, така и на колективно ниво. Това се подчертава от факта, че през последните няколко години две от най-финансираните изследователски програми в света са в областта на мозъчните изследвания. Human Brain Project с финансиране 1 милиард евро за 10 години, отпуснати от Европейската комисия и започнатата от президента Обама инициатива Brain Research Through Advancing Innovative Neurotechnologies. Макар че тези програми са фокусирани основно върху научни и медицински изследвания, същевременно ставаме свидетели на бърз растеж и влияние на невробиологията в немедицински аспекти на живота ни. Невротехнологията се състои от наблюдение на мозъчната активност и проследяване на начините мозъкът да се променя или да общува със света. Какви са положителните въздействия на невротехнологиите? Хората с увреждания ще могат да контролират протезни крайници или инвалидни колички само със силата на мисълта. Обратната връзка от нервните реакции, т.е. възможността да се следи мозъчната активност в реално време, предлага безброй възможности за подпомагане на борбата с различни зависимости, регулирането на хранителни разстройства, подобряване на ефективността от спортната зала до класната стая. Способността да събираме, обработваме, съхраняваме и сравняваме големи количества данни на мозъчната активност ни позволява да подобрим диагностиката и ефективността на лечението на мозъчни разстройства и проблеми, свързани с психичното здраве. Законодателството ще може да осигури индивидуално отношение при различни съдебни дела и по този начин проблемите с отговорността в наказателните дела ще се решава по-диференцирано, а не под един знаменател, както е в момента. Следващото поколение компютри, чийто дизайн се води от науката за мозъка, може би ще разсъждава, предвижда и реагира точно като човешкия кортекс, областта на мозъка, свързана с нашата интелигентност. Какви са отрицателните въздействия на невротехнологиите? Дискриминация въз основа на мозъка. Между хората и мозъците им не може да се поставя знак на равенство, тъй като това създава риск решенията да се вземат извън контекста, само върху основата на мозъчни данни в най-различни области. От съдебните зали и набирането на персонал до поведението на потребителите или образованието. Страхът от това какво мисли, мечтае или желае човекът могат да бъдат разшифровани
истински край за неприкосновеността на личния живот. Опасение, че творческия подход или обикновената човещина бавно, но сигурно ще изчезнат, като този страх се подхранва главно от свръхочакванията за това какво всъщност могат да постигнат науките за мозъка. Размиват се границите между човека и машината. Имаме също и неизвестни, които за сега не можем да определим като положителни или отрицателни. Промени в културата, превръщане на общуването в лишен от плът процес, подобряване на производителността на мозъка, разширяване на човешките познавателни способности, които биха довели до нови типове поведение. И така представям на вашето внимание доктор Дирк Вагенер, представител на Център за превенция и здравен менеджмент Ротербаум, Хамбург, Германия. Той е микро- и клетъчен биолог, който отговаря за маркетинга на иновативни високотехнологични продукти, медицински технологии и биотехнологии, като част от дългогодишния му професионален опит като менеджер. Надграждайки това, той консултира компании в областта на стратегическия маркетинг и организационното развитие с фокус върху управлението на корпоративното здраве. От 2008 година той разработва превантивни медицински методи и приложения, като митохондриалната регенерация с известни експерти и предлага разработките си на специализирани групи лекари и терапевти. Но нека не отнемаме от ценното време на доктор Дирк Вагенер. Дами и господа, на вашето внимание е доктор Дирк. Надявам се, че връзката няма да има проблеми. Okay, hello everybody from Hamburg. I hope you can hear me. Maybe Professor Antonova, you can make a thumbs up that you hear my sound good. Can you hear me? Yes, perfect. Perfect. So many thanks, Professor Antonova, for this great introduction. And I must apologize, I didn't understand anything. So, but since I know what you turn nearby. Yeah, I know. I'm kidding. So, but I saw this previous lecture, and I was really great to see this this great innovative medical technologies, and especially for me because I used to work in medical technology environment, Philips Healthcare, for 15 years with all this stuff, MR, CT, and imaging devices, and now in my old age now I'm bringing all this stuff together from my background, which is cellular biology and the management. And as you can see here, now it's about the people, the employees who are inventing those things, talented people who are working every day. And that's what is my passion today, to have innovative concepts for what we call corporate health. And I give you a small trip today into this environment. Let me see, I have to put this here. There we go. Yeah, and you can see my scientific foundation is around Cologne in Aachen. There we have a great university. We have a big, huge science center, the Forschungszentrum Jülich, which is very famous here in Germany. And again, I had a lot of experience in management environment. And today I talk about those small, as you can see here, small organelles in the cells, the mitochondria, which are so important for our health and our energy in daily life. And I give you some insights how we use this, and we use technology to regenerate those energy plants in our cells. Here you see where I worked since 2013. I had a practice here in the first level there, and we had all the companies around here coming to me. A lot of people who were in an energy crisis, what we call burnout and things like that. So that's where our passion is running. And talking about the situation, and for you, I show slides here, which I show also to customers. So it's not scientific slides; it's slides everybody can understand. And if I give the question into your round, I see some people here on my computer. Do you agree with this? What you see there? I want to see the hands up. Is that right? Yes. Can you read that?
Many people go into the weekend, into the evening, into holidays without energy. That's the situation today. They don't have energy, and that's and it's also at the university very often because people work very long. We have huge statistic here in Germany on from health insurance companies saying, okay, at least 7 from 10 employees are stressed, not enough energy, and they are sick and they can't work anymore. And if you look at this, what we have now again in 3 months, where everybody's starting the new year and asking, so what are my good intentions for the next year? If you look backwards for 22, what was the most important number one good intention for most people here in Germany? Less stress, yeah, and more time for the family. And for sure, the last 2 years with the pandemic, with the Ukraine crisis, with the energy crisis, it's adding to this situation. So there's the number one topic is how people react on all those triggers, and that's where we come in with some interesting technologies. Here you see, you know, even the corona puts on the stress, and here you see a slide which shows a normal situation. Almost everybody in professional life will have this experience. If you look here, your working years, and here the level of energy. At first, in the early years, when you're young, you have a lot of energy, goes up and up and up. But sometime in your professional career, early or later, you come to a point where you consume more energy than you are recovering. Yeah? And at the first, you don't even feel that. But at over the time, it goes down and down and down. And at the same time, when you stay up with your expectations, I have to be perfect, I have to work. Then you come into such an energy crisis. Very often it starts with often cold, sleep disorders, tinnitus, and then you go into this, what we call with describing burnout situation, which can be a depression, can be chronic fatigue, whatever. But that's at the end, and that's the most important point. It's a cellular energy crisis, which I will show you in one of the next slides. And a lot of people at least once in their life, the situation which has to do with how our biology is working. Okay, that's why I don't like this term work-life balance, which indicates okay, we work and our life is in the private life, and that's it. If you look at today's life, you see people working 10, 12 hours every day, or at least 5 days a week, and then the whole year, and that's not species appropriate. We are not developed from the evolution for this kind of situation, and that's one of the core problems. If you look at here, if you look what's at the background, then you see here, this is a very common slide, you know that, but here you can see in the topic, hardware plus operating system over 10,000 years ago. So we're still working like for 10,000 years ago. And in us, in our genetics, we have around 120,000 generations as hunters and gatherers, and we have to keep that in mind, because we only have one generation more or less in such an environment, which is currently the environment where people are working in companies, and that's, we have to keep that in mind. And if you do something like this is not a picture from Germany, it's not a picture from Bulgaria, it's a picture maybe from the USA. So people are going at the end of the day some kind of fitness center, but they are not really, they don't take the staircase, they take it here very softly at the end, and then they go into the stepper, which is a little bit crazy, huh? Because you can do it at the company. And that's now the major point for my speech now for the next minutes is the people, they don't have too much stress. At the end, it's a lack of qualified relaxation and regeneration. And I will talk about it. What does it mean in terms of biology? And here you see a trend map. Please don't look at all the stuff. You can download it. Here's the link if you look later in this presentation. But very important are those three ones here. We have a new working situation in companies. We have a big issue in terms of health and health innovation. And we have demographic shifts, which means at the end, we have in Germany, and I'm sure also in Bulgaria, more or less, we have a huge lack of skilled workers. We have a fight for qualified talents, which means companies have to think about innovative and effective corporate health and well-being programs.
And it's more about work-life blendings and work-life balancing. Yeah, that's why here's the topic. This is a word which is now more or less coming, because it's not about, again, that's a private life. So we have to bring those things into the company and have to do that with innovative things. Like here, as you see, if people should take their own energy level as important as they look every 10 seconds on their mobile phone to see, okay, how much energy do I have? What you can do now for 5 seconds, if you want, look at this at this chart. Just plot yourself. If I asked you, how are you today, or more or less in the last days, you can plot yourself in terms of energy. This is this scala here. Much energy, low energy, and the mood. So just in your mind, make a cross. Where are you? Where are you today? Where are you in the last weeks? And I tell you, a lot of people, a lot of clients, a lot of companies I visit, many, many people are just in this quadrant, which we call here, like in this seam, we call the burnout quadrant. You don't have any, you have lack of energy, so it's lower than 50%, and you don't have a good mood, you are tired, you have no good emotions. So that's what we call this, the burnout quadrant. And everybody wants to be up here in the power flow, so much energy and a good mood. But this is the current situation. Also, a lot of people are down here. They have a good mood, but they lack, because they are still working so much. We call this the recharge quadrant, which is also very important. Okay, let's go in the first one. The big question, I'm sure a lot of people in this round know it, but it's all about energy. Where does the energy come from? I make it in a 5 minutes wrap up. Small power plants, big impact. No movement, no thought is possible without intact mitochondria. I'm sure you heard about that from biology. Mitochondria are the places where we make our energy. This is not a picture. It's maybe the most important place in our brain, which is where nervous cells are talking with each other, which is here, the synaptic spout. And you see here, that's where they are talking via neurotransmitter, where they talk to each other. And you see here, just next to this so important point in our brain, it's there we have the mitochondria as a power plant. So that's everywhere where we need energy, there we in the cells, we have those mitochondria, and they're so important for our health. And here you see it in a muscle cell. This is a mitochondria, and this is muscle tissue. Here you see a nervous cell, and all those orange dots are mitochondria. So we have a huge amount of mitochondria in our brain, and making this as a motor, like take this metaphor of a motor, we have to feed our cells with fuel and oxygen. And the question is, where does the oxygen go? Because we come later to a separate bit where we use oxygen, different oxygen levels to regenerate. They go, the oxygen has only one destination in our body, in the cells, into the mitochondria, because there we have a very complicated biochemical process, which is making at the end energy, and we exhaust CO2. And the question in your round, I can see in no hands, but can you imagine how much energy we are producing every day in our body in those mitochondria? Well, I give you the answer. It's around your body weight, which is a huge amount. And the stuff which we are producing, as maybe a lot of people will know, it's ATP, adenosine triphosphate, which is a biofuel. And we use this ATP in every biological process to run this process. But just take this amount of 60 to 80 kilograms, which is converted in every second, and just imagine you're just producing 10 or 20 kilograms of ATP, which we can measure nowadays in labor diagnostic, and the idea of being burned out becomes a cellular part, which is so important. And just to finalize this part, which is quite interesting in terms of the actual energy discussion, what will be the future energy concept for this world, where biofuel will be for sure one of the part. This machine which we are running in our cells is almost the same like the one we use in the fuel cell. So that's why we say it's invented by nature. So you see, nature was already doing this innovation and evolution 2 billion years ago. Just to give you some big numbers, in every cell we have around 1,000 to 5,000 of those cylinders, those mitochondria, especially in muscle cells, nerve cells, sensory cells. So
That's why teenagers, for example, no, is very sensible on having problems there in the mitochondria. Or take those big numbers. The half of your heart are only mitochondria. It's very simple. The heart is beating every second from the first day to the last day. The brain, 30%. But now is the big issue is that we are aging. We are also aging in mitochondria. We have the same process like in every cell: oxidative stress, nitrosative stress, and that has at the end is that those machines are not producing anymore so much ATP. And this is not only a question of aging in the classical way. It's also when you have a lot of stress. And that's where we come in with corporate health. When you have a lot of stress, you are also aging in the mitochondria. And a lot of those mitochondria are getting rusty, which is called radical oxygen species. So it's oxidative stress. And then you lack in energy. You can see that here in this diagram. It's what I showed before. And now you just imagine some of those cylinders are not working anymore. Then it goes down. You don't have the battery anymore full. So it's lacking in energy. And you can also only fuel carbohydrates and sugar, which is the easy way of transforming into energy, and use fat anymore, which is also an issue for metabolic things. And so and closing this part of the speech, if you have somebody in your environment who says, hey, I'm so tired, I'm chronic fatigue, I feel like I have burnout, please keep in mind it's also a complex scene, but it has a lot to do with the mitochondria, and that's why we come from the basic, and we start to regenerate and build up again this part. And I will show you an interesting technology in a couple of minutes. The second point is, if you remember this axis of energy and mood, which is the stress axis, then I went the wrong way. Then I'm talking about the operating system in our body, which is the part of our nervous system which is doing everything automatically. Yeah, and we have 100,000 regulation processes which are done automatically. But we have to keep in mind that this software is built for ancient situations like this one, which everyone knows. We have the tiger, and he's standing in front of us, and we have to decide: is he eating me, or should I run away? And we call this mode in the second where we see this situation. We go in this special mode, which is a power mode, and we call it the fight and flight mode. And again, it's done for situations like you see on the left side. A lot of people don't know is in the second where we turn on this mode, everything in our body is optimized to work in this situation. Huh? The guts, the whole gut system is regulated down. The immune system is regulated down. Heart is going up. Pressure is going up. Everything is optimized for this situation, which is great. And now comes the point. It's also running in this mode. For example, if you go in such a situation, your boss is coming, whatever, you come in a situation where you go into this power mode, and that's the issue. Today, we are too often, too long, too intense in this mode. This mode is made for 1 hour, 2 hours a day maximum. And a lot of people are running this mode for 10 hours, not knowing that they are using this mode. And then we have all this stuff resulting. The counter mode is this one here, the rest and digest mode. So where we go into this mode where we do the healing, we do digestion, and this is done via a very important part of it. It's called the parasympathicus, the parasympathetic system, which is stimulating all the organs to go in the healing mode. And at the end, and that's the conclusion, if we don't go regularly into this mode, then we have all the stuff what we have today in chronic sickness, in stress-related dysbalances, and because we are too often and too long in this power mode. Yeah, that's the point. And now comes the interesting technology, which we use very often in companies, but also in medical environment. We can measure without taking blood samples. We can measure if somebody had a long time a stress axis and was reacting, was very long in this power mode. And we can measure that what we call the heart rate variability, HRV,
which has indeed 20,000 studies. It's really a robust study situation. But even a couple of thousand years ago, the Chinese medicine already had the evidence that if we measure if the heart is running in a variability, it's positive. If it's running like a metronome, so like, well, like a line, then here it's standing in German, then the patient is dead in 4 days, which was evidence they had. Nowadays, we make an ECG diagnostic, and then we take the R signal, and then we plot the HRV signal and see if we have a good heart rate variability, which is here a very harmonious one, a very good one, or is it like on the right side here, a person under stress who is tachycard, so he has a high heart rate frequency and it's total confused, so it's a stress mode. And we can, nowadays we have great software where we can show that also to clients or to patients. And here you see with one, without now talking about what are these numbers, but you see with one glance, you can see this person is totally stressed. And here we have a person who has a good regulation reserve, and he's in good shape. So, and then people are starting to ask questions. Hey, what I see here, what can I do now? And then it starts with motivation, and the people start to integrate withdrawals. Here you see a situation in a company where we did do those testings, and you see all the people are really happy to find out if they are stressed or not. That's what we use. Now I come to the last part and I will give you two. We have a huge portfolio of innovative intervention devices where we show people how they can be charged during the working time. I will show you one, it's always about this here coming back into the power flow mode. I talk of a colleague here in Germany. It's like. Like in high end sports, if you can't do any high end sports results if you are not good regenerated, and that's what it's about. What we have to transfer into daily life of offices and production. It's like here you see the typical bio curve of a day, and it always goes down. And if we do something here, we can gain energy and have more energy, in this case for the afternoon, but we go even more. And the ritual number one, which I will show you, which you can take home today already, if you don't know it, it's very, very simple. And I show this Shaolin fighter because it's a technique already the Shaolin used to do thousands of years ago without knowing what's happening. So I want to invite you to do this now here, if you can see that. Just inhale for 5 seconds and exhale for 5 seconds. Try to sit straight. If you are sitting, sit straight. And if you're a profi, try to inhale into your belly. So your belly goes out like a Buddha belly, because then you use your diaphragma and your belly goes out. If you do this for 2 or 3 minutes, then you are practically training, and you can see that here, you are training your parasympathicus. But what you see here is if you do this, and exactly, it has to be the 5 seconds in, 5 seconds out. We have hundreds of breathing technologies. Here it's about this special rhythm, because in this rhythm, you can see when you inhale, the sympathicus is accelerating the heartbeat through a regulation because we are changing the blood pressure. And when we exhale, it's then again, it's breaking down. It's decreasing again the heartbeat. And that's a very, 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 very simple ritual. You can start it today and do it 2 times a day, and you will train your parasympathicus. Now you will say, well, I don't even know if my parasympathicus is in good shape. I say, don't care, just do it. And maybe you find somebody in Russia who has such an HRV device, which is also invented in Russia, and can measure your HRV and see in what kind of shape it is. And the ritual number two, which I want to show you, is a very innovative one. Already invented 30 years ago, but still very unknown in a lot of fields. And we call it the hypoxic altitude training, which is
which is used, it was invented for pilots and high-end sports, but we use it nowadays in a medical environment and also here for health prevention. Usually if you go into the mountain, you breathe air with less pressure. That's the reason why we can only get less oxygen via diffusion in our blood. If you do it here in Hamburg, we breathe air with less oxygen. That's the technology difference. And we have machines nowadays. We don't need a camera, a chamber where we lower the pressure. We have devices which can deliver air with less oxygen in a very controlled environment. It's a very relaxing treatment because you lie in a chair and you get a small, a very small mask, and we have a pulse oximetry, where we do everything automatic. And what we do is, and you can see it here in the animation, the system is switching between altitude air and normal air, that's what we call it. It's an interval hypoxic training. You can compare it a little bit in the thermo, in a hot cold showering, which is then a thermo trigger, and here we have it as an oxygen change, which has huge effects on the whole body. You do it in a fully relaxed situation. We do it in a controlled situation. I just showed you here. We are measuring the oxygen level in the blood and. But at the end, the question is, what are the effects? And that's really interesting because even in 2019, there was a Nobel Prize given to a team who looked at that. Yeah, I see that. Okay, I have to. 2 minutes, I'm ready then. In 2019, a team of medicine colleagues got the Nobel Prize, maybe you heard of that. And what they did is they looked at this complex adaptation process. What's happening in the cells when they get less oxygen in terms of controlled situation? And that's really interesting also for in oncology questions. So there's a lot of science behind it. And we use this effect, what's happening in the cells in terms of signal cascade, which is quite complex because it comes from the evolution. And I won't go dig into it because that's an own lecture, but you can see already after seconds breathing air with less oxygen, we are switching epigenetic DNA. And at the end, after days, weeks, there are huge changes in your system, especially with the idea that you can still make ATP with less oxygen. That's the kernel idea behind it. And there, it's very, very good known nowadays what's happening on biochemical level. And I will just show you one interesting, on this chart, one really interesting effect, which is also important coming back to employees having less energy, having less ATP for their daily life. What's happening when we do this on a regular basis for, let's say, 4 weeks, once a week, for, let's say, 30 minutes, 45 minutes, that's what's happening. Here you see a cell, and the red dots are mitochondria who are still vital and making a lot of ATP, and the gray ones are the tired ones. And what's happening if you do this cell training is the tired ones, they are degraded by the cell. They tell the cell, hey, we can't work anymore. And so they are degraded. For this process, there was a Nobel Prize given in 2016 who looked at this process, what's happening there, mitophagy. And then we have space, cellular space in the cytosol where vital mitochondria again are dividing themselves. And at the end of such a therapy or of such a training, whatever you call it, we have more vital mitochondria producing again more ATP, more energy, which you can use for every process. And that's really a huge impact for just breathing air with less oxygen in the correct doses. And the second point is now I'm stopping. I get the signal, and Dirk, you're too long. The second great profit is that we are also this therapy, we are also triggering the parasympathetic, which I was talking about. So we have two big effects. If you just do that once a week,
You can also do it in a company. We have installations in companies where we do that with employees, and the effects are just great, and we can measure that. And just to give this as a final, even we have a huge wave of long and post-COVID indications running now towards the medical systems, as you know, and there's still a lot of research what's there, but it's also a system deregulation, and we have evidence with a lot of colleagues using this technology that it also has a great effect and benefit on long and post-COVID indications. So that's my final slide. And this is a quote from a HR manager from a company I was for years already I was working with, and she always said, if we find just one ritual which an employee integrates into his life, for example, this breathing, or he's doing regularly this hypoxic training, then we have a huge effect on corporate health situation, or the level of energy in positive way for the employees, and that's really motivating. And here you can read yourself. This is I'm quoting Mr. Darwin. Now everybody is quoting him. It's always about competition. No, it's not about competition. It's about how can we adapt to change. And working environment is changing a lot in the next years, and we can use innovative technologies and knowledge to help employees who are inventing all this great stuff, which we already saw in the previous lecture, to make this without being sick. That's it. So now we are in the question round. I had 4 minutes too long. I hope you excuse myself. So if you have any questions, you can send them to me. Thank you, Dr. Wagner, for this attractive presentation. In the before COVID time, I was a client of Dr. Wagner, and I'm alive. And now in Hamburg, yeah. We hope that next time you will be here together with us. Because this is so interesting for joint project with our university, with our colleagues. We invite you to be together with us next time. Great. Okay. Actually, I was about to come down. As you know, I had conflict with other schedules. This would be a great idea to have such a regeneration installation at the university and do some let's say evidence research with your colleagues, which we could realize, which is really interesting. Okay, do you have any questions, colleagues? Yes, Professor Smrykarov. Thank you very much, dear professor. Microphone, please. Thank you very much, dear professor. I would like only to say that this was a very good example how to make a very interesting presentation, especially when the aim is very difficult. Thank you very much. Yeah, many thanks back. Actually, this is one very important comment that, as I said, I showed you a presentation which I use also for clients, for customers, for patients. And I have one experience over years already. If we try to communicate complicated biological or medical things that everybody can understand on a very simple way, then they start to adapt new things and change their life. That's my experience. So it's always important to also with humor. Today I had not too much humor because I didn't see you, right? But because we do a lot of lectures where we also laugh, because also laughing is so nice. But it's at the end, it's important to understand. So if you understand that you have mitochondria, every client I has contact with me understands what a mitochondria is, understands what ATP level is. And I would assume in a couple of years, people are running somewhere in the company on the floor and asking themselves, hey, what's your ATP level now? Today, nobody's at ATP level. They think about tennis competition, huh? ATP tennis competition. But it will be in a couple of years that people will talk about, hey, what's your ATP level?
because we can measure that nowadays in the labor and diagnostic environment, very precise, which we couldn't do 10 years ago. Really interesting. Thank you very much again, and we hope to see you in Bulgaria next year. Okay. Shall I go out? Okay. We have a little bit more. We have a present for you. Please slide next slide. Oh, a diploma. I get it. This is a diploma and Crystal Prize for your presentation. Oh, that's great. After 2 weeks, I will bring you this. Yeah. Thanks a lot. It was a great pleasure. Next time I would be live there because I love to see the people. We do a lot of Zoom, but I don't like it. I like to stand there and see the people and talk with the people. That's much more contact. Thanks. I have my assistant. Okay. Bye. Professor Antonova, many, many thanks. And I give the ball back to you so you can go on now with the next speaker. Окей. Роботиката започва да има въздействие върху много наброй работни места, от производството до селското стопанство и от търговията на дребно до услугите. Според Международната федерация по роботика, в момента по света има над 2,2 милиона действащи роботи, а машините отговарят за почти 90% от работата в производството на един автомобил. Роботите рационализират процеса и по този начин осигуряват по-ефективни и предвидими бизнес резултати. Какви са положителните въздействия? Елиминиране на компоненти по веригата на доставките и логистиката. Повече свободно време, подобрени здравни резултати чрез Big Data за фармацевтични ползи в научно-изследователската и развойната дейност. Банкоматът вече е устаряло приложение дори. Повече достъп до материали, връщане на производството на родна земя, т.е. подмяната на задграничните работници с роботи. Отрицателните въздействия, загуба на работни места, отговорност и отчетност от по-голям характер, ежедневни социални норми и край на услугите от 9 до 5 или 24-часовите услуги, хакерски атаки и киберриск. Промяната в действие би могла да бъде чрез отзвука, например, от преработващата промишленост, която продава повече роботи, отколкото е в състояние да произведе през април в ковидната година. Стартират се софтуерни платформи, които позволяват да се извършват по-сложни по последователно задачи, например да се вдигне дадена част, да я задържиш пред станцията за инспекция, и след получаване на сигнал да я поставиш в купчината брак или годна продукция. Какво е това брак за робота? И така, дискусионна тема, която в момента намира своето приложение в изказването на следващия ни презентатор. Академик Чавдар Руменин. Институт по роботика към Българска академия на науките, директор на Националния център за компетентност, квантова комуникация, интелигентни системи за сигурност и управление на риска Квазар. Неговата тема е иновации в технологиите, от невидимото и невъзможното до бъдещето днес. Дано не сме злоупотребили много с търпението ви, академик Руменин. Имате думата. Добър ден, уважаеми колеги, уважаеми академик Белаев, уважаема професор Антонова, колеги. Първо искам да поздравя университета в Русе за статута, който му е даден на изследователски университет. Това наистина е едно изключително високо признание за това, което вие вършите и това, което правите. Наистина, да се надяваме, че след 4 години отново ще имате това високо звание, за което ние всичките ще се радваме.
Още нещо, дано пък и ние във Българската академия на науките преценят да ни дадат и на нас изследователски статут. Това го говоря напълно сериозно, а не със сарказъм. Ако помислите какво е положението в момента, сигурно ще кажете, че да, това е самата истина. И така, да пристъпим по същество към нашата беседа. Защо така е заглавено моето послание към вас? Ами просто защото иновациите ние разбираме, не само ние, но света от иновации не се разбира и ни сложни определения, от които аз честно дума нищо не разбира. Много сложни и такива завуалирани. Иновация във Франция, Германия, Щатите разбират изобретения и полезни модели. Ето това е и нашето разбиране в Института по роботика. Ами да започнем по същество. Така, Институтът по роботика е водеща национална институция. Няма да ви чета, няма да изпълнява ролята на цветен четец, както е известно в филмите. Просто това е една структура, която е типична за Българската академия на науките и ние осъществяваме една наистина комплексна дейност за развитието на изследователския процес и на технологиите. Естествено, че нашата експертна дейност и проектната ни дейност ни е довела до положение да бъдем търсен партньор от страната и чужбина. Сега, кои са ни нашите приоритети? Безспорно това е, че това е най-динамично развиващата се в областта на научните технологии и въобще на развитието на техниката е роботиката. Няма какво да се кривим душата, натам върват изследователските активности. Ето тук съм дал едни сведения, които са добре известни, че до 40-та година около 47% от индустрията в света ще бъде роботизирана. И актуалните ни от тук приоритети на института са съгласувани с тези световни тенденции. Това е и промишлената, колаборативната и сервизната роботика, сензориката, това са сензорите, елементите на микро и нано преобразователите и компонентите, интелигентните мултисензори за роботика, мехатроника, безконтактна автоматика, 3D проектирането и принтирането за роботи манипулатори, медицинската и интерактивната роботика за управление на киберфизични системи. Също така, това са и роботите, интелигентните интерфейси и квантовата комуникация за целите на контратероризма, където се включили подводни наземни и въздушни платформи. Роботизирани също биотехнологични енергийни системи и специализирани на уникални измервателни уреди. Така, сега, тук трябва да си кажем няколко неща за нашия институт. Каква е нашата гледна точка? Вижте, колеги, няма нещо, което, ако е научен резултат и фундаментален научен резултат, да не е в състояние да бъде доведен до иновационно инженерно решение, което да се защити с патент за изобретение. Това е творческият процес и именно за Института по роботика и изобретенията, това са трансмисията наука и индустрия. Ако мислите, че ви разказвам някакви такива пожелателни неща, каквито би това да се говорят на подобен тип лекции, истината е, че в нашата страна, нашият институт е номер едно по създадени патенти за изобретения. До сега имаме общо над 260 изобретения, като за 2021 година те съставляват 38% от всички патенти, създадени в България. Екипът, с който имам привилегията да работя, има повече от 500 публикации, доминираща си част в престижни списания, включително Science, и повече от 21 000 цитирания в международни списания и издания. Няма да говоря за STEM училищното образование, то е ясно, че ние гледаме към малките, към способните деца. Вижте, колеги, хайде да си кажем още нещо, което обикновено не се приказва. Министерството на образованието и науката и в по-далечно бъдеще в минало и неотдавна концентрираше своите усилия към
хората, които имат желание да се занимават и да имат практически умения с най-различни адаптации към фирми, към предприятия, за да добият хората умения. Голяма ниша, според мен престъпно голяма ниша се оказа, че никой не се погрижи за талантливите, способните ни деца. Не, че ги пращаме на конференции или пък на разни участия да в други страни. Не за това говорим. Ние трябва да се грижим за тях. Като малко детенце, което тръгва от начало, ние да ги доведем до положението да имат елементите на въображението, да могат да се справят с проблемите, които ги заобикалят. Всичко това нещо ние намерихме тази ниша и слава Богу, че напоследък и Министерството започна да обръща сериозно внимание за талантливите, за способните им ученици. Говори се, да, на думи, да, разбира се, талантливите ученици. Дайте да видим какво се направи за тях, докъде те стигнаха. Също така, аз няма да се спирам за изкуствения интелект, там мисля има много неща, които трябва да се още оправят, но това, което до сега е направено, мисля да впечатлява. В нашия институт имаме участие в три центъра за компетентност. Това е по квантова комуникация и интелигентни системи за сигурност, управление на риска, КВАЗАР. Както тук беше казано, и нашия институт е водещата организация. Имаме участие в центъра за компетентност, персонализирана медицина, 3D и телемедицина, роботизирана и минимално инвазивна хирургия с водещата организация Медицинска университета в Плевен и центъра за компетентност, интелигентни мехатрони, еко и енергоспециалищи системи и технологии с водеща организация ТЕУ ГАВИН. Ето ни организираме структурите и университетите и лабораториите, с които в света имаме сътрудничество. Също така, това пък са нашите университети, с които имаме контакти, където имаме обмен на знания, обмен на информация, както виждате се в тях е и Русенския университет. А сега вече да си дойдем на думата, да оставим тези популяризаторски неща на страна, а да започнем да говорим за постигнатите резултати, за проблемите, за тематиката, която трябва да бъде бъдещето и на института, и на академията, и на университета. Да погледнем сензориката. Ние разработихме фамилия мултисензори за магнитно поле, температура, налягане и светлина с фокус роботизираните системи. Те са защитени с 45 патента за изобретение. За какво, колеги, става реч? Ние погледнахме как е устроено човешкото тяло. Оказва се, че една зона едновременно може да дава информация в мозъка и за температура, и за натиск, и за светлина, ако искат и за химически състав. Тоест, в една област едновременно се дава информация за всичките тези сигнали, които са от неелектричен произход. Точно от този принцип ние конструирахме нашите мултисензори. Да могат едновременно и независимо да дават информация както за температурата на околната среда, за налягането, за посоката и силата на магнитното поле и за светлинния поток. Освен това, чувствителността и надеждността и резолюцията на базата на тези нови разработки подпомагат много силно. Бих казал, това е и роботиката, и сензориката, и други такива области. Те просто нямат аналог в световната практика. Ето как изглеждат тези мултисензори. Вие да не мислите, че са у нас произведени. Не. На Америка са и мъдри хора, които в началото на прехода ликвидираха българската микроелектроника. Ами, грех им на душата, както се казва. Бог ще разбере и добрите и лошите им страни. Но ето фирми от Швейцария, като Сентрон, Сенса, Инфиниум, поеха нашите разработки и както виждате, това са вече серийно произвеждани мултисензори, които намират едно широко приложение. Искам веднага да дам пояснение. Тъй като патентите за изобретение са на института, каквито има постъпления от тази дейност, те са за нашия институт. Разбира се, и колегите, които сме ги разработвали, нещо имаме, но това не дейте да мислите, че караме Кадилация или БМВ. Такова нещо няма.
Ето да погледнем приложението на тези мултисензори. Това е ето мобилен робот, който ние създадахме заедно с Центъра Квазар. Възложител е АЕС Козлодуй. Той може, нали, да дава информация за патогени, за радионуклеиди, за радиоактивност, но трябва да имаме за радиоактивност едно особено отношение, защото всички интегрални схеми не могат да издържат дълго време на силното радиоактивно облъчване и това е добре известен факт. Друго нещо за приложението на мултисензорите, това е в безконтактното измерване и то с висока точност на електрическия ток, мощността и енергията. Такива безконтактни електромери ние неоднократно сме демонстрирали от нашия институт и центъра Квазар при подчертан интерес на техническите панели в Пловдив, Бърно и Дюселдорф. Цялата тази палитра от разработки е защитена с 16 патента. Ето ви вариант на безконтактен амперметър до 100 ампера, постоянен ток. Интересното е за постоянен ток, за промени не са полети спрят нещата. В тези иновации се съдържат 14 патента, а пък възложители са тези фирми, които са изписани тук, те проявиха интерес и ги използват в своите дейности. А има тук едно друго нещо, което трябва може би да ви впечатли след мъничко, аз ще кажа какво точно лично на мен ми харесва. Да, наистина това е един сензор за линейни премествания, също на безконтактен принцип. Неговата грешка плюс-минус 1 микрометър поискаха от АЕС Козлодуй за приложение и им го предоставиха. По-любопитното, колеги, тук е как е създадена така наречената система, така наречения модулатор, който фактически осъществява меренето на тези висока чувствителност. Това са два магнита, съединени помежду си, но не с едноимени, не с разноимените, както е световната практика, ами с едноимените полюси, отблъскащите се. И знаете ли какво се оказва? Ето, това е вече въпрос за размисъл. Сумарното магнитно поле, което се получава на границата между двата магнита, всеки ще каже, да, два магнита, два пъти по-силно. Ага, два пъти по-силно. Около три пъти е по-силно. Ето, това е любопитното. Ето ви едно предизвикателство, което няма в теорията на магнетизма. Ето, един факт, който нямаме за сега интерпретацията, такава каквато бихме желали да я имаме, но върши полезна работа в такива чувствителни апарати. Другото, това е зелената роботика, а именно ние направихме съоръжение, което е монтирано в Шкорпиловци за получаване на електрическа енергия от морските вълни. Това е полезна разработка, както виждате, този млад наш колега демонстрира как светят лампите, когато вълните придвижват тази система, този робот. Това е една много полезна разработка и тя, между прочим, е и туристическа атракция. А това, което виждате, това е сервизен робот, той е крачещ, той е с висока проходимост и за инспекция на труднодоступни зони и реализиране с 3D принтиране, ние патентовахме тази разработка. Също така има и мини робот, който е по заявка на Министерство на отбраната, той е с особени така функции, но също върши работа и екипира едновременно и с мултисензори, и с други разработки на института. А това е пък мехатронна биореакторна система за култивиране на стволови клетки, създадена в института, а заявител е Медицинският университет в София. И тук сега ще ви кажа нещо, което е любопитно. Българската академия на науките, без каквато и да е външна намеса, по своя инициатива се включи в борбата срещу COVID-19. Създадени бяха множество разработки и изобретения за лекарите, които да бъдат подпомогнати. За тези добри хора, ще кажа на първа линия. Нашия център Квазар и института създаде изобретението робот за ултрабиолетова дезинфекция на подове с приложимост в болници и училища. Има вече проявен интерес от фирми за неговото внедряване. Ще кажете, това е новото тук. Еми, ви сте виждали тези роботи с едни високи стърчащи тръби, които излъчват УВ и когато той дезинфектира, там където има опасност от патогени, там съответно да може да се покрие по-голяма площ. Всичко хубаво, ма хората ги гонят, ретинята на очите е много чувствителна към новелъчите и прочие недостатъци.
Много е любопитно, ако може хем робота да чисти, ама хем и да прави ултрафиолетово дезинфектиране. Ето този робот има това предимство, че всичко е концентрирано надолу към пода, а не настрани и може хората да се спрят в помещението и той едновременно да осъществява своите дезинфектиращи функции. А сега да поговорим за медицинската и социалната работа. Викаме, това ще го прочетете, за три века е медицината, колко е важна, тук и колегите преди мене говориха. Само ще спомена, че екипът, ние работим адресирано с екипа на академик Григор Горчев, това е добре известният робот Da Vinci C, който прави уникални операции и на мозък, и на вътрешни органи и така нататък. Всичко това, колеги, добре. Обаче има нещо, което ние инженерите успяхме да реализираме. Има един проблем, когато се отвори един човек и когато трябва да се направи операция на вътрешните му органи, обикновено запълването на вътрешните кухини на човешкото тяло става с въглероден диоксид. А сега така водиката, аз когато бях учени, водикахме въглероден двуокис. Та така. Та, всичко хубаво. Върши се, приключва операцията. И вие, ако не знаете как пищат жени от болка след операция или след отстраняване на определени органи, е това нещо си е, мислима, страдание. И тук нашата колежка професор Сия Лозанова и дойде една велика идея според нас. Тя взе и предложи да не се пълнят кухините с въглероден диоксид, а с хели. Да, газообразен хели. Момент. С газообразен хелий, който е неактивен, той е инертен газ и не може да създава такива неприятности. Или както ние го наричаме, отстранение ефекта на лимонадата. Защото въглеродният диоксид, а вътре е съответно водна среда, се получава лимонада, т.е. лимонена киселина. И ефектът е наистина много неприятен. Ето, такова приложение ние направихме. Аз сме инженери, дали няма ли нищо общо с медицината? Трябва да ви кажа, че създаването на изобретения е Божий дар. Това е така наречената паралелна реалност, където и я имаш, и я нямаш. Как идват идеите? Това е нещо съвсем различно. Но всеки един от учените по различен начин идва и така нататък. Ето тук вече имаме и роботи, които сме разработили, с които пък те са предназначени да подпомагат деца, които са със специфични потребности и вършат тези разработки отлична функция и децата имат за тях, това е с положителен ефект. Те се използват, както виждате, в Центъра за независим живот в София, в Благоевград, в Гоце Делчев и така малките дечица много по-леко се адаптират към света, който ги заобикаля. А има едно нещо, което ние направихме, и това е прихващане и обработка на мозъчни сигнални сигнали на човека и управлението чрез тях на работа. Това е от книгите на писателите фантасти, но ние го реализирахме. Сега, има два подхода. Да се слага чип в мозъка и да се предава информацията на робот или да се предава от човек на човек. Това става с помощта на енцефалограмите, т.е. това е една сложна компютеризирана система, която осъществява тази връзка. Нещата са още в начален етап, а има още много какво да се желая, тъй като ние не знаем какво е това изкуствен интелект. Аз ще ви кажа тук нещо, което някак си е, може би, еретично и не е в духа на добрите приказки или така наречените дитерамби, които се говорят за изкуствения интелект. Някой тук има и лекари след вас. Я ли нека те да си помислят за неокортикс, знаете къде се намира в предната част на мозъка. Той е отговорен за идеите, за въображението, за вземането на решение и така нататък. Некой да знае как това става? Май, никой не знае. Ами, след като това ние не знаем, какви мисли на разстояние ще предаваме, какъв изкуствен интелект ще развиваме. Това, че имаме перфектни алгоритми,
Да, самообучаващи се. Да, всичко е много хубаво, но нали, ние искаме да вървим напред, да можем човека да може наистина да е в състояние да решава едни или други задачи, които да облегчават труда му, да му дават едно виждане с няколко хода напред. Ето, това са нещата, които предстоят да се реши с помощта на изкуствения интелект. Тук виждате индустриални роботи, които сме направили и фирмите, където са внедрени. А сега ще говорим за роботиката и тъмната материя. Да, наистина роботизирани системи има и в ЦЕР. Нашият институт има екип, който работи там. Имаме и наше участие в откритието на частицата на Бога от великите учени Питър Хикс и Франсуа Ейнер, които откриха Хикс бозона. Частицата с 127 гигаелектрон волта маса. Това е един наистина уникален резултат. И тук вече може да се каже, че можем да говорим и за проблемите, и за черните дупки, които са, и много други интересни неща и от теоретичната физика, а какви са и от квантовите компютри. Ето ги публикациите в списание Science, и в годишника на ЦЕРН, и в Physics Letters B, където са публикували тези резултати, които дадоха и обосноваха Нобеловата награда за 2012 година. Колаборативната роботика, да, тя ще бъде в помощ на хората, в условията на обскърбна работна сила. Това е един от ключовите технологии за нашата страна, да се подпомогне производството. А сега да поговорим за предизвикателствата на нашия ден. Това е участието на нашия институт с иновативни технологии и модернизиране на сектора сигурност. Тук виждате прототипи на иновативни безпилотни въздушни роботи, хеликоптер, боен дрон, безмоторен разузнавач с участието на докторанти от центъра Квазар. А това пък направихме един мобилен робот с елементи на изкуствен интелект и го предоставихме на МВР и на ДАНС, т.е. с антитерористична ориентация. А тук, което виждате, това са системи, които са за перманентен контрол на националната ни граница. Може да ги вдигнем и на 100, и на 150, и 200 метра. Тук кое е иновацията? Че към балон е привързан дрон. Дрона служи за предвижване и за ориентация на камерите, които са, разбира се, в инфрачервената част на спектъра. Най-вече и нощно време да могат да контролират какво става по нали, границата, дали има хора, които искат по незаконен път да дойдат в Европейския съюз, т.е. да преминат в нашата страна. Пък това, което виждате, ето това е балон с хели, който е свързан с сензорен модул и дрон, и той има широки практически приложения. Той може да върху неговото тегло е по-голямо от силата на Архимед, повдигащата сила на Архимед, се облегчава въпроса с неговите акумулатори. Трябва да ви кажа, слабото място на всички дронове, говоря за цивилните, не говоря за бойните дронове, там е още друга и философията и технологията, но за цивилните дронове батериите карат до половин час, има и за 40 минути, но те струват двойно повече. Там цената е в акумулаторните устройства. А когато един такъв балон го прикачим към такъв дрон, вече с една стандартна батерия, той може часове да стои във въздуха и да осъществява своите наблюдателни функции. А сега това, което виждате, това е един подводен робот. Това е Адиего Кристофи, роботизиран подводен дилижанс. Естествено, че е прекрасно, ако можем да попаднем в подводния свят на Бахамите, Мальдивите или Хаваите и да видим какво има. Или пък да се охраняваме морските граници. Това съоръжение е от две части. В едната стоят, където виждате тези двама симпатични господа, това е практически под водата на около 10 метра дълбочина. А горе това, където виждате път, е едно винсът, който е кух, в него има въздух. И така този винсът държи под водата това съоръжение.
Така е уразмерена системата, че да няма потъване, тя е надежна, няма опасност от това да стане неконтролирано потъване и това съоръжение е много полезно в развлекателния сфера. Трябва да ви кажа, е доста романтично, нощно време да направите един такъв вояж с едно такова устройство или в Черно море, където няма такива кръстоти, такива корали, каквито ги има по Бахамите и Хаваите. Тук сме описали какви приложения имат нашите разработки. Няма да ви правят цветно четене. Виждате, например, нещо по-интересно е премахването на опасните ледени висулки от мостове, подлези, улуци. Също така високоволтовите далекопроводи да ги предпазвам от натрупал се по тях лед, за да не се скъсат. Сега, в ерата на роботиката и изкуствения интелект, ние пак казвам, към децата имаме особен приоритет, те да бъдат обучени по съвременните концепции на роботиката. Ето виждате как има тази реална снимка от нашите изследвания, които те децата така с желание се включват в изследователската дейност. Ставаше въпрос за професиите. Кои професии ще отпаднат, кои ще останат и така нататък. Ето да даже имаше въпрос към интересната лекция на първия колега, лекаря, който ни запозна, доцента Фердинандов, който ни запозна с много интересни неща. Дали ще отпаднат лекарските професии, какво ще стане с тях? Моята гледна точка, колеги, е следната. В забвение наистина ще отидат тези дейности, в които отсъства творчество. Например, към такива категории спадат спортните съдии, редакторите, библиотекарите, охранителите, касиерите, ако виждате в търговската мрежа и банките, шофьорите на таксита, куриерите, рецепционистите и прочее, и прочее. Обратно, ще имаме страшна необходимост от специалисти по трансформация на човешките ресурси, възпитатели на роботи, програмисти, журналисти, учени, патентни експерти, изследователи, писатели и така нататък. Пък професията учител, това е една вечна професия. Винаги ще имаме нужда от хора, които да ни обучат. Недейте да мислите, че с роботи ще стане качественото обучение. Не. Докато не видиш ти очите на човека, който ти обяснява сложната материя, науката си е наука, ама без учител, който да ти даде хъса към изследователска дейност, няма да се случат нещата. И трябва да ви кажа, че в много сложните процеси и в индустрията, в животновъдството, земеделието, трябва да се уповаваме на роботите там, където не са атрактивни дейности. Сега, за квантовата комуникация ще си кажем две приказки. Виждате такива страни като Франция, Съединените щати, Германия, Китай, Великобритания, вече има ясна визия за квантовата комуникация. Това е общуване с фотони, за които пречка не са земетресенията, ядрените взривове, терористичните атаки в голям мащаб, в противовес на проблемните радиовълни. Трябва да имате предвид, колеги, че радиовълните са нещо много хубаво, обаче ако има ето такива събития, които тук са изредени, няма да има едно добро разпространение на вълните. А пък тук именно гарантира с абсолютна сигурност на предаване на информацията, включително криптирана, с помощта на така наречените спретени фотони. Няма да ви разказвам за нещата, които са малко в сферата на научната фантазия, за телепортирането на фотони. Да, това е много интересно нещо, но може би ако имате въпроси и за тях да си кажем две неща. И неодавно на нашия център Квазар, с помощта на А1 мобилния оператор, направихме връзка на 51 км, предадахме криптирани, кодирани квантови данни с помощта на спретените фотони. А още нещо искам да ви кажа. Всички искат дали да се занимават с квантови компютри. Да, наистина това е бъдеще. Обаче, до тук спира. Да, квантови компютри, да, алгоритми се разработват и много хубави неща. Обаче, за да работи един квантов компютър е необходимо явлението свръхпроводимост. А явлението свръхпроводимост се обикновено случва при температури
в класическия смисъл от 20 абсолютни градуса надолу към хелиевите температури. Откри се и явлението високотемпературна свръхпроводимост. Тази високотемпературна свръхпроводимост е до 35-50, даже имаме 90 абсолютни градуса, нали, наличие на свръхпроводимост. Ето, там е уникално, ако може да се направят такива системи, които да работят и да може да се даде огромната, просто трудно да си представи квантовите компютри с каква висока скорост работа. И сега още нещо искам извинявайте. Се искам да ви кажа още нещо, което ние направихме в нашия институт. По-точно екипа, в който имам привилегията да работя, това е, че ние установихме една нова закономерност, която фактически е в използвания в практиката и в сензориката ефект на Хол. Това е магнит управление повърхностен ток в полупроводниковите структури. Оказва се, че произходът на явлението на Хол е именно този ток, а не както се изчитало повече от 140 години, че натрупване на неподвижни товари върху срещу положените страни на елементите на Хол. И трябва да ви кажа, че на базата на това явление ние сме подали до сега 14 изобретения, които имат сериозен импакт и в индустрията, но особено в метрологията. И още едно нещо искам да споделя, то е от последните месеци. Ние имаме още едно ново откритие на едно ново явление в фундаменталните структури. Генерация на микро и наночастици при едноосно деформиране на следната формула на откритие. Експериментално установено и следвано неизвестно по-рано явление в нерегулярните системи, заключаващо се в емисия на микро и наночастици при едноосни деформации. И когато се доближи налягането до границата на средина на твърдото тяло, възниква експоненциално нарастване на генерацията на частици. Практическата приложимост на този ефект е най-вече в сейзмологията за прогнозиране на земетресения и в строителството на небосмъркачи, метро, виадукти, мостове, язви, езовирни стени, забори, тунели. Идеята е, когато имаме, нали, бетонни конструкции, железобетонни, да се направи така, че преди да започнат всякакви неблагоприятни процеси, отделянето на частиците е силно, ние да ги регистрираме и да вземем своевременно мерки. Това е съвсем накратко, което искам да ви разкажа. Ето тук пък веднага да не мислите, че говорите така просто и ни хубави и така прилични думи. Ето ви експерименталния резултат. Това е опитната постановка, нали, за изследване на този нов ефект. А ето тук имаме и графичните зависимости за грани. Виждаме, че когато вече достигне налягането към 45, към 50 мегапаскала, как рязко нарастват регистрираните частици, а същото е, ако са пък по-големи от 5 микрометър, те са вече, нали, в по-полегатата сфера. Но при всички случаи имаме силно отделяне на частици. Това е накратко, което искам да ви кажа. Благодаря ви за внимание. Благодарим, академик Руменин, за интересното представяне на постиженията на Института по роботика, което ни дава основанието и надеждата да смятаме, че имаме много полета за съвместна работа между Русенския университет и вашия институт. В залата въпроси? Да. Само един въпрос. Само микрофона изчакайте. Само един въпрос при силна автоматизация и загуба на работни места съответно. По ваша преценка, желателно ли е да има компенсаторен доход за работниците? Защото в примерно щатската економика се очаква милиони души да бъдат заменени от автоматизирано производство. Това в известна степен ще дойде и в България. Виждал съм мандри, които прият с много по-малко работници, отколкото примерно преди 10 години.
Виждали се някакъв базов доход за компенсация на хората и по-що им бъде казано, че това автоматизирано производство няма нужда от техните услуги? Вижте, колега, това, което поставяте изключително, бих казал, това е един от най-болните въпроси. Проблемът не е в това, че тези хора ще ги съкрадат и ще останат на улицата. Не. Това означава, че не е добре планирана самата дейност. Направена работа, системата отработи, върви производството и хората стоят отвън и тъжно гледат. Ако обаче този работодател или държавата, дайте да се разберем, дайте държавата да не абдикира. И при този капитализъм, който е може би най-доброто, което до сега сме измислили, по-добро няма за развитие на иновации, на труд и така нататък, всичко това, трябва да ви призная, е, че не е планирано от държавата какво да прави с тези хора, които ще останат като чели без работа. Ами ако те се преквалифицират, ако се намери начин и за тех да има, не казвам творческа дейност, но да има дейност, в която е трудно за роботизиране да бъде. Ето, това е моето мнение, това е моята гледна точка. Не може технология, не може открития, които правиме, да бъдат в ущърб на цивилизацията, в ущърб на хората. Едни да стоят отвънка, а други да работят. Вижте, такова разделение ми се счита, право да ви кажа, несериозно. Но това става, има до това нещо, но дайте да бъдем не оптимисти, просто да погледнем на нещата реално и ако можем да съдействаме, това да не се случи. Да, може би това говори, че земеделците да се преквалифицират в журналисти. Ама именно, разбира се, трябва да се преквалифицират хората. Значи ги оставяме без работа. Нали, понеже нали е по-ефтинко да направи економия, дайте да се разберем. Тук имаше преди това също много интересен поставен въпрос и хората отговориха, лекторите, по един компетентен начин на тази материя. Няма да има опасност да останат без работа при разумно отношение. Е, ако ще е някаква такава нашинска телички направа, може и това да се случи. Други въпроси от залата? Времето ни, за съжаление, напредна и със съжаление трябва да кажем, че бихме слушали още много, защото това е рядко да имаме възможността академик Руменин да бъде с нас, макар и хибридно в момента, но надяваме се, че следващия път реално ще бъдете наш гост. Сега, което искаме накрая да ви представим, е връчването на диплома Кристален приз за доклада, който изнесохте. Много ви благодарим още веднъж. Аз искам да благодаря на вас, на Музейския университет, за това, че ви има. За това, че в тази част на България сте концентрирали интелектуалния потенциал на толкова много талантливи хора и това, което вършите, е наистина в един огромен интерес на България, интерес на Европа. Благодаря ви. Имаме светлия ви пример. И с това поставяме финал на пленарното заседание. Сега следва кафе-пауза и в 2 часа продължаваме във всичките 23 секции, в които протича конференцията.